става сега? Около тебе има 10 000 различни съблазни. Даре, защо да не пробвам това? Даре, аз мога да пробвам и това. Даре, защо да не взема да попътувам малко сега? И понеже съблазните са толкова много, хората нямат абсолютно яснота за посоката, която искат да върват и затова скачат като пеперутки от една работа на друга. Когато го правиш това нещо, ти не можеш да постигнеш някакво ниво на съвършенство. Тая цена, според мен, вашето поколение ще я плаща. Няма как. Няма как да надхитрите системата. Системата е много проста. Кристална яснота за посоката. Месец след месец, след месец, след месец, година след година и накрая имаш шанса да направиш нещо. Всичко друго е растение с много плитки коренчета.